Продължаваме с втора част на клипа, сигурно ще е по-малък, към 4 минути. Хвърляй. Къде топката? Чао мене. Тебе, бе. Айде, чао. Дами и господа, това е, но як мисля, че мене поне лично малко ма кефи. И мене. 5 То на само 5 го сме. пия. Това само го пия. По-добре. Да се пак. Може би ще видите следващата игра на Custom Game. Гача, вау! Давай, наврисвам меню. Ама няма такива неща, Крис. После наврисвам. Добре, кажи без такива. Кажи без такива и Ела готово. насам, ела насам. Няма фърнам топката. Чао. Чао. Айде. Каша за мен. Чакай, сега виж, че има професионално. Оф, не, моля да, подай ми я. Без да исках. Без да исках. О, влези. Тири та-та-та-та-та. Тири та-та-та-та. Пока ще... Аз ще седна и ще вървя. Чао, Крис. Работа с игра да не е някаква измислена. Чакай, не. Поне хубава графика ли има? Да. О, е. Ще си вкарам го. И сега? Да. Чакай, бегам. Джърсото е в къщата. Масинка 8 сме, кой ще завърши 10. Без да ми се навираш И сега, бе. Няма. Без да ми казваш няма. Няма, Аз моква. казах, че го изключвам за винаги. Добре, бе, давай. Добре, давай. И колко лъжи стигна? 150 станаха ли? Страх му. Аре, ще фърлиш. О, гъ. Аз за катера Тя правя. пръднах. Какво направи? Ще се смея, брат. Чакай, бе! Урод! Не! Чакай! Девет на 9 сме. Умри. Чакай, бегам. Деби. Аут. 9! Кой се добавя? На никой. Дами и господа, опа. Чакай, стоп, не върни, да не си посмял. Аре, да, паля. Включваш, не, не. Добре, бе, и сега. Каквото и е и сега. И сега, бе, моква е. Страх му е. Ай, Мале! върнем. О, за малко да фана и да видим. Какво направи? Чакай. До колко играхме? До 20 ли се играеш тук, бе? А не до 15! Манах. Много е тъжен. Значи още 5 гола имам да вкарвам. Пък ти още 10 гола. И бати! Бати градата. Умри. О! Чакай. Аре. Уф, какво ме направи? Кажа, да ти ли си пода? О, где? Аре. Аре, бе. Да, найс. Дами и господа, това ще бъде от всичко. Абонирайте се за мен, дайте положителен вод за клипа и чао!